Здравейте и добре дошли в пространството за сътворяване и вдъхновение. Намирате се в Вселенски портал. Аз съм Ани и ви приветствам за това, че сме заедно. Събрали сме се тук днес, за да си говорим за мечтите, за тяхното материализиране и сътворяване и най-вече за моето най-голямо вдъхновение и това, което създадох. Това е табло на мечтите, пътеводител към твоята нова реалност. Това е продуктът, който беше вдъхновен от идеята да помогне на хората да сбъднат мечтите си с по-голяма лекота, с по-голяма точност и най-вече използвайки най-популярните техники за сбъдване на мечти, които ще ви ги разкажа малко по-натам във видеото. Комплектът е създаден с много любов и внимание и има за цел да ни изстреля към нашата нова реалност. Преди да ви го покажа и да ви покажа подробно какво се съдържа в него, искам да ви кажа, че закупувайки вашето табло на мечтите, пътеводител към твоята нова реалност, вие получавате курс с вдъхновение, който ще бъде абсолютно изцяло натурална и лична връзка с мен. Ще поддържаме онлайн контакт и също така ще получавате видеозаписи с вдъхновения и ежедневно ще проследяваме дали си изпълнявате задачите. Като цяло задачите в курса са не повече от 5-10 минути на ден и така постепенно заедно ще успеем да попълним вашето табло на мечтите и да имате абсолютна точна структура, какво точно желаете, как смятате да го изпълните, какви са ежедневните стъпки, които трябва да правите, за да може вашата мечта да стане реалност, защото това е идеята и на целият комплект. Така, ето отново показвам кутията. Ето така изглежда нашето табло на мечтите. Една от ключовите фрази: в теб е ключът към всичките ти мечти. Не чакай, действай, сега е моментът. Ако някой се чуди, не дейте да чакате. Така, първото, което срещаме, е наръчникът за сбъдване на мечти. Писала съм го аз, фразата, която пише отпред: превърни мечтата си в реалност с постоянство, увереност и ежедневни практики. В наръчника съм описала какво представлява мечтата и имаме ежедневни упражнения, които да си попълвате. Съответно, заедно с мен, с курса, с видеозаписите, лекотата, с която ще попълните наръчника и всички упражнения, които ще изпълните, ще бъде огромна и ще се чувствате много уверени. И уверявам ви, всеки ден ще се събуждате с много голяма мотивация, защото ще конструирате един вид вашата нова реалност, ще дадете форма, име на всичко, което желаете. И има много хора, които знаят, че не сбъдват мечтите си, но реално какво е това, което не сбъдват? Нещо, на което не са дали дори име, то не се е сбъднало. Това е абсолютно нормално. Следващото нещо, което излиза от кутията, са нашите приказни шестоъгълници. Могат да се подредят в най-различни видове. Имаме шестоъгълник за пътешествие и приключения, за любов и семейство, за дом и хармония, годината, да си запишете утвърждение, навици, ценности, личностно развитие и себепознание, кариера и финанси, здраве и благосъстояние. Всъщност това са сферите, върху които ще работим усилено и ще формираме вашите мечти, свързани с тези сфери от живота. Съответно, на всеки шестъгълник се слага снимка, пишат се целите, защото една мечта е една цел, която трябва да следваме ежедневно. Това са картите с напътствия. Ето ги картите. Първо, искам да обърна внимание на това, че всяка карта има мотивиращ цитат, който може да се ползва цяла година. Можете и така на случайен принцип да си теглите. Ето аз сега ще изтегля една карта. Не можеш да откриеш нови океани, ако нямаш коража да изгубиш от поглед брега. Да, трябва да сме смели, уверени и да знаем, че пътят, по който сме тръгнали, е абсолютно правилния и да се доверим на Вселената, че след като сме се качили на кораба и сме потеглили, значи това е нашата дестинация, нашата посока и ще достигнем
нашата дестинация с постоянство. И другото, което е на картите от другата страна, всъщност, което е по-същественото, са дните. Имаме 12 дни. Таблото не се попълва на един дъх, не трябва да отделяте цял един ден от живота си. Направено е за хора, които имат по 10-15 минути на ден да се мотивират, да отделят време за своите мечти, за своите цели, да им дадат име, форма. И всъщност всеки ден имате задача. Картите ви отвеждат в наръчника и оттам си попълвате упражнението. Благодарение на курса ще имате много по-голямо въображение. Ще ви дам още повече идеи как да оформите, да дадете име на вашата мечта. И по този начин тя ще бъде много по-голяма мотивация за вас ежедневно. И когато запишете вашата мечта, самото изречение, което ще запишете благодарение на курса и на всички напътствия от наръчника, ще ви пренася в вашата нова реалност, в вашата нова вселена. Всъщност това е начина, по който ще въздействате на вашето подсъзнание и ще му кажете: аз вече не се намирам в предишното ми състояние. Аз вече съм уверена и знам пътя си, и знам, че вървя, и знам, че съм устремена, и знам, че ще го постигна, и знам, че мога. Следващото нещо са картите с вдъхновения. Ето 60 снимки, които ме обърнали внимание на всяка една сфера. Има по няколко варианта. Вие, ако не откриете своята картинка, можете да си принтирате ваша. Ето, например, тук има йога с вълшебен изглед. Не знам дали ще се види. Така, за хора, които искат да творят, имаме боички. За хора, които искат да забогатяват, имаме пари. Ето и релакс, половинка, любовта, тази движеща сила. Ето за някой дом, екскурзия, автомобил, всичко има. Бизнес, каквото се сетите като цяло. Основното нещо с картинките е, след като сте направили упражненията в наръчника, вие сте дали вече име, дали сте някакво въображаема форма на вашата мечта. Общо взето, комплекта сам по себе си е абсолютно достатъчен, защото всичко, което съм измислила в него, е с цел да може всеки човек сам, уверен и концентриран върху мечтите си, да може да си попълни таблото, следвайки задачите в наръчника, но установихме, че много хора имат нужда от още малко побутване, още малко зор, за да седнат. Много хора са си купили таблото и все още не са седнали да анализират. За други е предизвикателство да се сблъскат със своите мечти, с факта, че много от мечтите, да не кажа всички, не са се случили, не са сбъднати, защото човека не е положил никакво усилие през изминалата година и предишни години. И се оказва, че е много по-лесно ние да кажем: аз не мога да си избъдвам мечтите, на мен не ми се получават нещата, но всъщност истината е, че ние не полагаме никакви усилия за нашите мечти. Само си казваме: би било хубаво да пътувам, би било хубаво да имам партньор, искам да бъда обичан и така нататък, но не си даваме сметка, че ние сме тези, които първо трябва да направят крачката към тази промяна. И всъщност сега искам да си поговорим за това какво означава да създадеме нова реалност. Означава да си позволим да погледнем света по различен начин. Да се държим по различен начин, сякаш нашата мечта вече се е случила, сякаш нашата мечта вече се е сбъднала. Чувайки думата нова реалност, сигурно се пренасяте в някакви фантастични светове и си казвате: това няма как да ми се случи. Не е така, това не е вярно. Вашата нова реалност може да се появи сега, веднага, ако изберете да я живеете. Тук има един много важен въпрос. За какво мислите повече? За това, което нямате и не можете да постигнете, или за това, което мечтаете?
И двете неща са абсолютно нормални. Много често знаем какво искаме да избегнем, но много често и не знаем какво искаме всъщност в живота си. И ето тук е ключът, ето тук е причината да създам таблото на мечтите, пътеводител към твоята нова реалност, защото искам хората да разберат какво желаят. Искам хората да отворят душата си и да си дадат сметка, че всяка една мечта е възможна, когато знаем каква е тя, когато полагаме ежедневни грижи за нея, когато всекидневно я наблюдаваме и така ще повлияем на нашето подсъзнание и ще сътворим истински чудеса. И всъщност най-голямата тайна и най-голямото предизвикателство за нас е нашият ум, който постоянно се опитва да ни предпази, да ни спаси в най-различни ситуации. И всъщност, когато започнем да мечтаем, когато започнем да препрочитаме нашите желания от таблото на мечтите, когато започнем да си представяме някакви неща, които реално на нас ни се струват абсолютно невъзможни да ни се случат като цяло в живота, пък да не говорим за тази година. И какво прави мозъка? Започва да ни разболява, започва да довежда ситуации, в които ние се разсейваме от тази мечта. За него той си казва: не, ти си се побъркал, ти нещо си се разболял, за да си мислиш, че това нещо въобще някога в живота ти може да се случи. И всъщност тук идва на помощ таблото на мечтите, което не остава в живота ни за един ден, нито за една седмица, нито за един месец, а остава в живота ни до момента, в който ние решим реално. Ние си надписваме, че за една година, защото е хубаво да си поставим крайна цел, за да може да сме малко по-мотивирани, малко по-вдъхновени и всекидневно да работим. Не можем да си позволиме един ден да не последваме, да не направиме някаква крачка към сбъдването на нашата мечта. И за да не задълбавам повече, искам да ви кажа, че в допълнителния курс към таблото на мечтите ще бъдем заедно. Всеки ден ще ви проверявам, ще ви мотивирам да си направите, да отделите 5 или 10 минути. Ако днес не можете и наистина сте изключително заети, няма проблем, ще ви изчакам, ще ви дам насоки. Ако нещо не можете да формулирате както ви се иска на вас, разбира се, че ще го обсъдим и заедно ще сътворим най-хубавите изречения, най-хубавото табло, най-хубавите визуализации, защото реално самата визуализация, която ни потапя чрез снимката и чрез изречението, това е ключът към сбъдването на мечтата, защото виждайки картинката, прочитайки изречението, което сме формулирали по възможно най-перфектния начин, ние успяваме с подсъзнанието да работим и да се вдъхновим и наистина да се пренесем на това, в тази мечта, на това място, в този автомобил, в този дом. Просто ще научите изключителни техники, които безотказно работят. И ви приветствам да бъдем заедно, да се вдъхновяваме. Аз лично се вдъхновявам с всеки един от вас, с всяка една история, с всяко едно притеснение, което имате. И аз за мен си давам отговори и после мога да бъда полезна и на някой друг, който има същия проблем. А, много е вдъхновяващо, много е красиво, много е приятно и ще се радвам да бъдем заедно, да ми се доверите най-вече. Обещавам ви, че всичките ви мечти ще станат реалност с една уговорка. Ако смятате, че мечта е това да станете богати, това не е мечта. Това е, дори нямам точно обяснение, но когато говорим за таблото на мечтите, ние казваме, че когато зададем име и форма на една мечта, ако тя зависи от пари, това означава, че парите ще започнат да идват в живота ви. Да бъда богат не е мечта. Мечтата трябва да бъде свързана с нашето израстване, с ползата към другите, с личното ни чувство, усещане, с приближаването към любовта, към това да бъдем полезни на другите чрез нашия опит. Просто
Мечтата е нещо великолепно, нещо велико и ви предлагам да го живеем заедно и да бъда част от вашето преживяване. Благодаря ви.